Здравейте, хора! Днес ще ви кажа какво съм си поръчала от Тему. Няма да показвам адреса, само че там нещата от Тему и колко струват и колко е цялата... Не. Няма да ви казвам колко е цялата пратка, нито кое колко струва. Ще покажа нещата. Вие може да потърсите в Тему, но от някъде има по-втората. Едно е по-скъпо, едно е по-ефтино. Ще ви закривам цените и вие долу в коментарите напишете според вас колко ще е сумата, която ще платя. Аз разбира се си знам. Когато дойде пратката, ще направя видеоклип, ако можете да ми помогнете. И ще разпасваме пратка. Иначе сега нека да ви покажем какво си поръчах. Това са нещата, ето са цените и аз съм закрила след, за да може да не ги виждате. Първото, малко изгледам, първото нещо са тези изкусниците, които мисля да сложа. Ето тук ще разчистя. Второто нещо е това за телефона. Ето тук се слага то. Ще покажа. Вадата, защото тук не е включена вадата. Ще че ето тук ще го сложим. И това за вратата, разбира се, на вратата, ето на тази дръжка. Ой, как съм се видите края. Дали се видя във видеоклипа? Си го разгледам. Ако някъде се вижда... Не се показвайте. О, не. Това беше. Дано да ви е харесал и ай за сега.